Здравейте, аз съм Тонико и сега ще ви покажа моята рисунка на Джей. Имам го в оцветен и в неоцветен вид. Аз съм го рисувал, ако искате да ми вярвате, и ето така се седих. Най-новия клип на Евгений 14, където показва как той рисува Джей. Аз му написах, че мисля, че и аз мога да го направя. И той ми предложи да направя клип и аз се съгласих. Но лошото е, че вече съм го нарисувал. И в този клип няма как да ви го покажа стъпка по стъпка, но ще ви го покажа в оцветен вид и в неоцветен. Така, ето го Джей, който прави ерджицу. Тук е неоцветен. Бузата, кръка му, другия крак не се вижда, защото прави ерджицу. А оцветен е ето го. И оцветен. Този пак прави ерджицу. Тук щях да прибавям и светкавички. Изчакайте, сега ще ги прибавя. И така съм набързо. Ето така, и сега мисля да му напиша и името. Ето го и Джей. Ето така, да. Оцветен Джей и оцветен Джей. Тук прибравих едни светкавички доста бързо. Тук също едни такива. А тук отвътре в ерджицото и... общо взето това е. Благодаря, че гледахте.